Понякога животът те отвежда обратно там, откъдето си тръгнал. Но този път, за да водиш другите напред. Защото има ученици, които не напускат Богоров. Те се връщат, за да бъдат учителите, които някога са ги вдъхновявали. Прекарах моите ученически години тук и сега се връщам като учител, като моята мисия е да предам това, което аз съм усвоила като знания, умения и човешки ценности от преподавателите и колектива тук, да го предам сега на новото поколение и те също да получат всички тези знания и умения, които аз съм получила и прилагам към днешна дата. Какво ми дават децата? Разнообразие. Всички са много цветни, много шарени, всеки е със своите особености и някак си ме зареждат всекидневно. Моята мисия като учител е да създам млади хора, които утре от други ден да променят, да подобрят благосъстоянието на нацията и всъщност да бъдат повод за гордост. И когато някой ден се срещна, да кажат: добър ден, господин Маринов. През годините мисията на учителя се променя, както се променя и неговия жизнен път. В момента искам да дам на моите ученици разбирателство, подкрепа и да им помогна да намерят пътя за себе си.